обликът, с който ДСБ отива на избор. Няма да премълча едно нещо, което според мен липсваше в този облик и нещо, което е много необходимо. Една дефиниция, нова дефиниция на понятието за сигурност. Не сигурност, както я разбират тези от Държавна сигурност и тези от Агенцията за национална сигурност и всякакви други видове колективни сигурности, а сигурност индивидуална. Сигурност за отделния човек, което наред с всичко друго означава сигурност срещу подслушването и намесата на самата държава в нашия личен живот. Означава също така сигурност срещу намесата на публичната власт в нашия бизнес, чрез протекции, чрез корупция, чрез нагласени поръчки в полза на мафията, чрез системно елиминиране на конкуренцията от стопанския процес. Тази сигурност в България липсва, а всички тези неща ги има. И ако сме бедни, и ако е трудно да излезем от кризата, то е именно по тези причини. Затова тя е много опасна за нас. Затова 6-7% растеж, който отчитат управляващите, растеж мутренски, растеж рушвечийски, който, както каза господин Костов, рухва сега, днес пред очите ни със страхотни последици. Необходима е тази сигурност изключително много срещу намесата на ниско ниво, срещу обикновения човек в сферата на местната власт. И затова толкова много държа, защото не мога да премълча и никой от нас пред себе си сам не премълчава, това, че нашите неизбежни, нашите бъдещи партньори от българската десница не са добър пример със своето участие в местната власт в опазването на тази наша сигурност. Те са лош пример и затова много харесах думата гарант, защото ние трябва да бъдем гарант срещу тях. И по въпроса за коалицията, мнозина от вас знаят моето мнение. То не отговаря напълно на това, което чухме и това, което вие одобрявате. Аз съм с ясното съзнание, че съм в малцинство по този въпрос. Аз напълно приемам това, което всички тук приемат, но с една условност. И тя е: коалицията може да значи повече сила, може да значи много повече за тези идеи, които изброи господин Костов, може да значи гаранция за тази сигурност чрез нашата функция на гарант. Но коалицията може да значи още две неща: страх и мърза. Със съжаление трябва да кажа, че както във всяка партия, така и в нашата, има хора, които аплодират на думата коалиция, защото ги е страх от изборните резултати. Има хора, които аплодират на думата коалиция, защото ги мързи да работят и считат, че тя ще ни вкара в парламента, ей тъйна, защото е коалиция. В момента, в който се уверя, че нашия стремеж към коалиция не се дължи на страх и не толерира мързела, аз ще бъда нейн първи привърженик. Благодаря. Господин Методиев.